взема държавата! Хасане! Ти си виновен! Здравейте, аз съм Шаро Хекс, мен е Шматницето и както виждате, днес играем Тривиадор. Много от вас искаха да снимам на тази игра, но сам не ми се искаше, понеже няма да се излагам. Не, че съм тъп, но... Не си тъп. Малко. И другото, което да ви кажа, не, тя не е мутирала, тя е по-ниска от мен, просто в момента седи в мен, понеже няма къде друга да седне. Ако сложа стол, трябва да седи от тук, пък камерата не го фаща и затова просто седи в мен. Да. Така, да започвам игра. Каква? Игра, нормална. Да. Така. Да видим. Използвай чук. Играме срещу господин Хасан и Иван. Добре. Ами, първо е Хасанчо, никъде ни прасна. О, добре. Навия. Да, бе, знам. През коя година... Къде да знам? Не знам. Какво правиш? Нищо, сега ще видим. Ево! Нищо, нищо, айде. Следващия път. Следващия път няма да пикаш, нали? Да. Не, не, спокойно. Помня, че аз шах да оцеля. Ма шах да напиши, ай, 9 топлата, например. Да, бе, ти сега така ще кажеш, да, бе. Е, типа. Е, аз пък. Откъде знаеш? Сигурно. Няма как да си сигурно. Убеден. 0,0001%. Убедена съм. Ама никога не трябва да подценяваш този процент. Добре, хайде сега да. Сега, през коя година Хан Кардам? Какъв е той, бе? Примерно. Примерно и сега ще е 2000-та. Ало, добре. Тук сме първи. Добре. Така. Той пак не снима. Какво да кажа? Да. Но... Е, той мога направо да го шибаме. И то ние вземе ли го, него печелим, така че... Естествено... Е, всички сме по-равно. Колко думи има? За 83 секунди... 200! Я не видим сега, минем, какво прави? Даже ако не са повече. Ами... Леле! Бата, какъв е той, бе? Не случайно най-добрия рапър. Абе, рапър той. А какъв, какво е? Плешивец. Да, бе! Не обиша, минем. Дам. Дам. Айде. Мадара учиха. Ау, красавец. Догенце. Така. Така. Следващия въпрос какъв... Стой! Номер на калци. Ти ги знаеш тия. Само да си избаркала. Не, 20. По-малко е. По-малко е. Учиш химия, пу! А, два! Ооо! Зубър. Не, научка. Така да ти пиша двойка. Е, че уча химия, ама това не си научка. И аз нещо да запомна, бе. Ти така съм мисля. Е, трябваше тук, за да мога да го шумам. Е, няма как. Имаше, имаше, даваше. Имаше ли? Е, нищо е път това прикладна. Познай, познай едно поне. Ще позная. Какво? Едно? Едно. Ай, пори сме. Айде. Нали си футболист, айде. Аз преди това казах. Аз първа го казах, даже го записах първа. Е, аз какво да... Сега ще видиш после, че аз го казах. Стига ми се кара. И после ще видиш, че аз го казах. Чай са. Шибание. А, така. Ще видиш, че аз го казах. Тука. Добре, където искаш. Така. И 2600 превземаме България. Сега ще видим колко превземаме ние. Битка. Ние сме ние такова последни. Първо е този. Хасан. Да видим. Айде, Хасане, атакувай ни. Нас. Гледай. Ау! Да, му се не види. Къде? Ньойския договор е в Ньой. Е това, не, това е. Това? Ту, не, Ньой Сьор Сен, да. Е това. Ами аз това казах. Е, па да, аз това ти казвам. Ама, де ти... Ох, боже. Пусти другото, колко брой... Нула! 30! Какво правиш? Значи снах 30! Провал! Не бе, човек, снах. Провал! Клавиатурата ти е провал. Ми ти като тряскаш на... Включи го, аз тук пиша. Ма ти си го изключила ли? Не. Аха, не, аз се пипал. И аз не съм. Шибаха ли в здравето? Ама ти си виновен. Тъпата ти клавиатура. А така, шибай го! Маскарпоне. Ето, питам го твача. Ще дам път дислайк. Не, този въпрос много въпрос. Много обичам тирамису. Вода. Ох, боже.
И аз обичам, ама не знам как се прави. Аз пък мога, аз съм правил. Не, ще ми направя. Чай, ще го шибам. Е, 400! Минус 2. Минус 2! Верно. Айде, верно! Обърках се! От колко финикийската? Не знам. Малко. Това е моето число. Любимото ми. Лъкър! Да ти шибам късмета! Хора, насилваме извън кадър. Не се вижда на камерата. Не лъжи. Той ще натрупа точки. На Южна Корея е... Вон. Вон. Бон, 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 бон. Бон, бон, бон. Не. Бон. Добре, лира е в Турция, долар е в Америка. Евро е навсякъде почти вече. И Европа. Сега сме ние. Пак това трябваше имаме. Ами, добре, за... айде. Или може той. Ай, той. Сега внимавай. Кой е композитор на Моцарт. Моцарт, това го знам. Бах, бе. Кажи бах. Кажи, бе. Няма. Аре, бе, Иване. Вярвам в теб. Не, бе. Добре. Вярвам, Иванка. Бум. Поради каква причина... Няма магнитно поле. Е, па, да. Това е физика. Учил съм го. Леле, е са си, бе. Нищо. За кой година се отнася най-раното свето? Карл Велики. Да, да знам, 1400. То не е по-рано. По-рано е. За малко, добре. Тогава е Луи той, че... Бутаме, чай са! Увара е в Париж, Париж! Ама знаех го! Не ме интересува! Кой не знае къде е Увара, за Бога? Аз! Ай, мамо. Добре, сега това не го знам. Стреляй! Де това? Бутнахме те! Да, но... Оу, да! Оу, да! Чуди се още! Чао, Ванка! Айде! Ба-бай! Чао, Ванка! България е наша! Добре, обичам, Ванка! Време за Хасан! Ибрахиме! Давай! Оо, ти знаеш ли? С враките не знам. Ти трябва да знаеш. Отде да знам? Не тя си. Не, Норич. Айде, бе, футболистите! Айде, бе, футболистите! Да, мои гарки да са! Тогава си бъл за Норич. Виното откъде разнам? Не съм пяница! Дрожди. Личи си кой е пяницата? Португалия. Една. Много се забави! Добре, право, че топа не знае. Откъде ги знаеш? Португалия, единствено с Испания граничи, ретард! Добре, айде, извини. Чакай, ще шибам мен... Не ми дава... А, добре, да стана. Включих си стена. Да. Добре. 400-та. И той ни е обградил. Къде живеят боговете? На Олимп? Олимпи! Какъв покрив, бе! У нас живеят. През коя година е роден Луис Амстронг? 1900 и не знам. Ти пак къде шибна? Ами... Не! Къде я знам? Па знай! Ама ти знай! Чай сега, колко пъти има право да ни шиба? Два пъти още, добре, това е другия път. Имаме стена, добре, бонус. Три, да. Какво е таратор? Вид млечна супа. Млечна супа? Ами да. Мляко. От кой се прави таратора? Да, бе. През коя година е създаден народния... Това трети го знаеш. Айде, историка! Историк и микс, бе. Добре. Да. Си затрая. Не, столицата. Директно! Направо да презем България. Редата на славата. Бъкс Бъни. Или Мики Маус. Не, Бъкс Бъни. Това съм го играл още... Мики Маус, Мики Маус. Мики, Мики. Почваме детските песни. Нищо да няма да ни бие. Чакай. Няма да ни бие. И сега биеш ни... Няма да ни бие. Дори да го вземе... Това па взема това за 1000. Форенхойт. Австриец. Немец, уе! Бастун! Колко замари 1000? Какво стана са? Да шибам! Не! Няма! Не! Хасан ти взема държавата! Хасане! Ти си виновен! Добре, аз съм виновен. Леле, ужас, ужас. Репорт for noob. Провал. Да не показвам на тези знаци.
Провал на България. Не ме карай! Еми, пичове! Това ще бъде всичко за това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако искате още една тривия дор с нея, може да харесате това видео. Да знаете по един коментар и да се абонирате за моя канал. За намесите всеки ден. Освен това не забравяйте всичките ни социални мрежи, както моите така и дените. Може да намерите до описанието и Боричи, гляхте. Бай-бай!